ВИК я разбиха, тя беше перфектно асфалтирана от общината преди, затова ВИК имат ангажимента да си я оправят в момента. Всеки ден им звъня, все още е студено, тъй като са минусови температурите. В момента, в който температурите станат подходящи, те трябва да преасфалтират цялостно тази отсечка. Следващия етап е от Столетов на юг. Също ще я купаят, пак Хаджи Димитър Асенов, и отново трябва да си я преасфалтират цялостно те. В момента се прави Хан Аспарух, знаете, която ние бяхме направили цялостно. Там се реализира ВИК проект. Улицата е частично затворена. След като приключат и мине там канализационния колектор, трябва да преасфалтират отново за тяхна сметка ВИК, защото там е нарушаване на улицата над 50%. Така че за тази улица също те имат ангажимент. Улица Радецки, която в момента от страната на новия мол, така наречен, е подготвена за асфалтиране, но заради времето не могат да асфалтират в момента, също е ангажимент на ВИК дружеството. Останалите улици, Августа Траянова, цялостно ще бъде преасфалтирана от община Стара Загора. За тези хора, които се интересуват, в момента има поставен биндер, който знаете, че е временна настилка. Този биндер на много места се е разпаднал вече, защото той не е последен слой. Върху него вървят автобуси, тежки автомобили и няма как цяла зима, като изкара по този начин, да остане здрав. Така че Августа Траяна от Кръговото горе на стадиона до Иван Вазов ще бъде цялостно преасфалтирана от община Стара Загора, в момента, в който времето го позволи. Те вече приключиха с ВИК проекта почти нацяло по тази улица, така че можем да влизаме и да работим. Следващата улица, която се прави цялостно от Патриарх Евтимий до края, това е Гурко. В частта, в която вървят автобусите. В момента чакаме, мисля, че днес е пристигнала мрежата, защото ще направим улицата с така наречената мрежа, за да стане по-здраво, тъй като върху нея върви тежък трафик, това са автобусите и ако знаете, в годините, отдолу има и павета, между другото, и ако не сложим мрежа, тя ще се напука след 2-3 години. Така че, затова по тази улица ще бъде сложена мрежа, за да стане здраво и да не се напука, да изкара повече време, съответно улицата. Улица Бороиград, улица Васил Левски ще бъдат направени също цялостно. В момента се работи по Васил Левски, фрезова се и се подготвя и като е хубаво времето ще бъде цялостно асфалтирана и там. Патриарх Евтимий от Христо Ботев до всъщност Августа Траяна ще бъде преасфалтиран цялостно, тъй като знаете, че там не е в добро състояние този участък от улицата. Чакаме ВИК да се приключат, там има да минават с колектор и в момента, в който го направят, ние ще свършим. В момента общината работи по княз Борис, почти се на приключване в едната му част. В участъка от пожарната на изток предстои да бъде направен и там ремонта. Така че тази улица отново от община Стара Загора се прави цялостно и ще бъде приключена буквално до пролетта. Стойно Черногорски, която е така наречената улица на складовете, в момента виждате, че се изравя тотално. Там основата ще бъде също направена много здраво, защото влизат тирове да зареждат, влизат големи бусове, камиони, така че тя също ще бъде цялостно обновена. Улица Промишлена, за която знаете, че сме недоволни от начина, по който беше изпълнен най-горния слой. Установили сме каква е грешката. Асфалтополагащата машина е била ненастроена добре и съответно за това асфалта виждате как е положен и там има треперене на автомобилите, когато минават по нея. Така че тя ще бъде фрезована за сметка на изпълнителя и след това преасфалтирана, този износващ слой от 4 см ще бъде направен наново. Капитан Петко Войвода от мястото, където приключихме под Руския пазар до Славянска ще бъде разширена с 4 ленти и по Славянска ще бъде изградено кръгово движение, така че да може там да се облекчи трафика. Отделно от това пуснахме Акт 2 на квартал 3 Чучура юг. Целият квартал ще бъде цялостно ремонтиран.
Какво означава това? Означава тротуари и улици, които ще бъдат напълно обновени. Където е необходимо, общината ще довъзложи и междублокови пространства, където се налага. Така че това са основните проекти, в които работим в момента. Отделно от това се работи по големи междублокови пространства в момента. По Самара 1 имаме да довършваме. Там възложихме междублокови и улици съответно. Така че има много работа да се направи. ВИК дружеството, пак казвам, най-голямата победа, която извоювахме в нашите разговори, това е да засипват с фракция и с материал. Ако минете сега по Хан Аспарух, ще видите синия камък, който полагат, който наистина е много здрав и много качествен. По проект ВИК бяха заложили да засипват с суха пръст. Това е което беше заложено в техните проекти. Първо, зимата суха пръст няма. Защото нито на пролет, нито на есен ще намерят, защото виждате, че е влажно и мокро, няма как да стане това. По Гурко в момента се прави също с фракция и въобще всички големи улици, по които се работи в момента, ще бъдат направени така. В другите градове, може да отидете да видите в Пловдив какво е, засипват с кал и с пръст, също и в други съседни градове, но не искам да говоря за тях, в крайна сметка те да се оправят както намерят за добре. Ние сме поставили пред ВИК това наше изискване и няма да отстъпим. Дори искам да ви кажа, че на улица Васил Левски пратихме общинска полиция и спря една от фирмите, която работеше там, защото засипваха отново с пръст. Но ние веднага получихме сигнал. Да. Да. Съответно, там където в момента като започнат да работят по самите улици, там където видим, че не е засипвано правилно, фрезоваме ние, тъй като ще преасфалтираме, фрезоваме, викаме ВИК и им казваме да си изровят това нещо, да поставят фракция и чак тогава ще асфалтираме ние. Така че няма да им позволим да се по някакъв начин да се подиграят с старозагорци или с града и така нататък, защото ние имаме много опит в това, знаем къде са съответно местата, на които може да се препънем. И това е основният проблем на ВИК. В годините сте виждали, където копнат, всичко пропада след тях. Защото не възстановяват по правилен начин. С фракция, с няколко слоя асфалт, както трябва да бъде по учебниците. Хубавото е, че ние имаме гаранция, която има при нас внесена, така че където е необходимо, ще ги санкционираме, ще съберем и гаранции.